Тялото енергия от чувство, телата просто от материя с Божие изкуство. Доказано от физика, времето не съществува. Само роби като нас предполагат колко струва. Живота ни е сходен като шоуто на Труман. И този, който режисира като раса, не е хюман. Защото ние всички сме деца на светлината и не е нужно да си Бог да повярваш добротата. Но короната владее от векове, наслагва гнет до последните разкрития на стола в интернет. Живееме в свят, който няма да е наш. Добре дошли в ерата на модерен шпионаж. Теория на конспирации или вид адреналин. Видях с очи как Сидеров продаде се в Берлин. И нека бъде ясно, всички те са в играта на хора като нас. Майката е баха. Чуй ме, чуй ме, само чуй ме. Роби като нас предполага колко струва. Чуй ме, чуй ме. Плуват протестиращата маса. От 7 чуй ме. А нашето развитие с разлика от 7 часа. Какво градим и пазим? Светът е просто атом. Бог е в самите нас, както казва Платон. И в един момент просто него няма да го има. Ще остави само спомен като първата любима. Църквата е монархичен орган за контрол. Коварна за човека като лош холестерол. Обича и цени, друго е лесен път към ада. Хората са като съвременна Шехерезада, поставени в плен от титани корпорации. Те са нищо повече от алчни купелдаци. Оградим и пазим. Светът е просто атом. Бог е в самите нас, както казва Платон. Чуй ме, чуй ме. Нашето развитие с разлика от 7 часа. Чуй ме, от 7 младо развитие с разлика от 7 часа. Сърцето ми е будно, щом изкрата пак ме пали. Макар и заобиколен от множество педали, които купуват протестиращата маса. А нашето развитие с разлика от 7 часа. За глупаците го казвам, че сравнявам с USA, където и Обама е подлога като Сергей. И нищо хубаво не чака нашите деца, защото в ЕС законът е против това. Кой е този, който ще застане като мравка и ще каже: съжалявам, подавам си оставка? Няма и да има скоро мой. Вече само в Cartoon Network срещат се герои, а те са извращения на нашето пошло време. Децата ни ги гледат и психиката им е беме. Заеми, важно е да имаме за наем, а всичко останало може и на заем. Чуй ме, поставени в плен от титани корпорации. Чуй ме, те са нищо повече от чуй ме. Титани корпорации. Те са нищо повече от алчни купелдаци. Чуй ме.